към разговора в тази част на предаването ни в развитие. Той ще се фокусира върху четвъртата неубедителна победа за израелския премиер министър Бениамин Нетаняху и то в рамките на само 2 години. Сега анализа по темата ще е на Алон Бен Давид, известен журналист и анализатор в областта на отбраната и сигурността. Алон Бен Давид, a prominent journalist and Алон Бен Давид, известен журналист и анализатор в областта на отбраната и сигурността, се присъединява към нас, за да коментираме четвъртата неубедителна победа за премиера Бениамин Нетаняху. Алон, много благодаря, че приехте поканата ни и за отделеното време днес. Здравейте, благодаря за поканата. Макар Ликуд да остава най-популярната партия сред гласоподавателите в Израел, изборите на 23 март за Кнесет донесоха четвърта неубедителна победа за премиер-министър Бениамин Нетаняху за последните 2 години. Защо Нетаняху, който е най-дълго управлявалият премиер в Израел, не може да наскочи сянката си, но същевременно остава незаобиколим фактор? Това все още не е победа за Нетаняху. Той загуби почти 100 000 гласа и изглежда, че в момента не може да формира правителство и да събере 61 мандата, които му трябват за коалиция в израелския парламент. Така че в момента, както Нетаняху, така и неговите съперници се опитват да съберат блок от 61 места, за да си осигурят мнозинство и да предотвратят 5 избори в Израел. През последните 4 години, през последните 2 години имаше 4 избори и 4 кампании. В момента Нетаняху не успява да събере необходимата му подкрепа. Но вярвам, че след като хората вече са уморени от избори, двата блока ще трябва да представят някакво политическо творчество и да формират правителство, което може би не изглежда естествено, но такова, което може да функционира и да предотврати 5-та изборна кампания. Смятате ли, че е възможна коалицията този път и в името на какво ще бъде учредена тя? Изборите се водят в една плоскостта или про Нетаняху, или анти Нетаняху. Про Нетаняху, блокът с подкрепа на Нетаняху спечели 51 места, а този срещу него 57 места. Така че и двете коалиции не могат да съберат мнозинство. Така че вероятно ни очаква първата коалиция, която разчита на арабските гласове, които обикновено, като обикновено тази партия остава извън коалицията. Това беше лидерът на дясната партия Ямина Нафтали Бенет. Има най-голям шанс да стане новият премиер на Израел, а за мен инициативата са 5 избори. Вотът от миналия вторник отчете ли променената среда за сигурност в региона на Близкия изток? Тази година беше доста спокойна от гледна точка на сигурността и отбраната, защото всички страни около Израел се бореха с коронавируса и своите вътрешни проблеми, включително Иран, но Иран остава проблем, който доведе до един консенсус на политическата арена. Освен арабските партии, не знам дали има друг сериозен израелски лидер, който вярва, че Иран не трябва да бъде спрян. Мисля, че всички израелци гледат на Иран и имат предвид и смятат, че ядрените оръжия на Иран носят екзистенциална заплаха за Израел и мисля, че Нетаняху не се различава в това отношение от нито един друг лидер.
Каква динамика внесе Мансур Абас и партията Рам във вътрешно-политическия живот на Израел? Това е много интересен въпрос, защото в продължение на много години израелските араби бяха нещо като пария на политическата сцена. Те бяха извън легитимния блок и не можеха да бъдат използвани за формиране на коалиция. Единственият, който използва арабските господаватели, който ги използва, беше бившият премиер на страната, който беше убит през 95-та година. Сега, когато ако някой се опита да използва Мансур Абас, лидерът на арабската партия, това значи, че той ще легитимира арабските господаватели. В момента те ще донесат общо 10 гласа. Те са най-легитимна сила и биха могли да играят роля във всяка една българска коалиция, защото Нетаняху ги легитимира. Така че възможно е да бъдат привлечени не като членове на бъдеща коалиция, а като поддръжници отвън. Но Нетаняху направи нещо много значимо, като легитимира гласа на израелските араби, които представляват 20% от населението. И вярвам, че това ще се отрази на всеки вод в бъдеще. Задават се избори в Палестина, първите демократични избори от 15 години насам. Част от какъв процес са те? В момента имахме три поредни избори, три поредни гласувания, които се провеждат в Палестина. Те ще бъдат за президентство, както и за две други структури в Палестина. Аз, както и много други израелци, не разбираме какво се опитва да постигне Абас. Дали търси легитимност на възраст от 85 години или да подари авторитета на своите политически опоненти. Един от тях дори излежава присъда в израелски затвор. Поне за мен изглежда, че изборите са много отворени, така че Махмуд Абас поема голям риск, като позволи на Хамас, основната му опозиция, да увеличи своята власт в палестинските институции. Така че ще изчакаме да видим какво ще стане след тези три гласувания, но ситуацията е много интересна и много неочаквана. Ако се върнем към външно-политическите процеси в региона, които са от голямо значение за избирателите в Израел, продължавате ли да смятате, че за първ път от своето създаване държавата Израел не е изправена пред екзистенциална заплаха? Не сме изправени пред екзистенциална заплаха. В Близки изток няма сила, която е в състояние да унищожи Израел. Въпреки това, ако в някакъв момент иранският режим получи достъп до ядрени оръжия, това би било екзистенциална заплаха за нас. Има само една нация на земята, която призовава към цялостното унищожение на друга държава, държавата Израел, и това е Иран. Ако на Иран бъде позволено да разработва и създава свои ядрени оръжия, смятам, че това ще предизвика огромна заплаха за Израел. И мисля, че всеки един израелски премиер, независимо кой бъде той, ако той усети, че то е единственото нещо, което отделя режима на Аятолах от получаване на ядрени оръжия, Израел ще действа, за да попречи на Иран да разработи ядрени оръжия. Смятате също, че възможностите и силите на Израел растат всяка изминала година, но простират ли се до региона на Северна Корея, например? Не, ние през последните години трябваше да увеличим нашите интереси, но към територии като Йемен, която се контролира
от Иран и да разпростре влиянието си до Ирак, но не сме се занимавали изобщо с режима на Северна Корея. Вие разглеждате външнополитическите процеси и съюзи на Израел през концепцията за френемис. Това са нито приятели, нито врагове. Но всеки ли може да бъде френеми Израел? Да, мисля, че е така. Смятам, че в Близкия изток беше изгубена основна част от идеологията. Ако разгледаме нашите съседи, които действат въз основа на взаимен интерес, например Иран. Иран заплаша повечето сунитски държави в региона и това е една от силите, която захранва новите мирни споразумения с Марокко, с Бахрейн, Судан и Обединените арабски мирства. Може да постигнем такива с Оман и Саудитска Арабия. На практика страните в региона загубиха своята идеология и действат въз основа на взаимен интерес. И мисля, че за първи път, откакто беше създадена, Израел се смята за легитимен партньор за всяка една бъдеща коалиция срещу Иран. И в момента сме създали доста силна коалиция срещу Иран с нашите приятели от Персийския залив. За вас арабската пролет е най-значимото събитие от изминалото десетилетие. Кой ще бъде най-значимият процес на сегашното десетилетие въз основа на арабската пролет? Вярвам, че имаме възможност да започнем да възстановяваме Сирия и да върнем Сирия в света на сунитите. В момента Сирия е част от шиитския регион, който се простира от страни като Иран, Ирак, Сирия и Ливан. Всички това са страни, които се контролира от Иран. Естествената позиция на Сирия е сред сунитските страни, защото повече от по-голямата част от сирийското население са сунити. Така че вярвам, че ако новата американска администрация на Джо Байден предложи сделка на Русия, която да извади иранците от Сирия, това би помогнало за възстановяване на Сирия от Саудитска Арабия. Според нас това би струвало около 300 милиарда, и никой няма такива пари, но страните от Персийския залив не биха вложили нищо в Сирия, докато иранците са там. Затова, ако извадим иранците от там и възстановим Сирия, можем да създадем коалиция от разумни държави и според мен това ще бъде една от големите промени в следващото десетилетие. А в заключение, на къде ще тръгне да се развива от тук насетне Израел, ако длъжностните лица не успеят да стабилизират парламента? Надявам се, че в един момент ще успеем да формираме функциониращо правителство. Всички отдавна не сме имали такова функциониращо правителство и го заслужаваме. Но всички вътрешни страни в Израел са, имаме силна икономика, ние сме креативни и въпреки всички проблеми оставаме силни, така че вярвам, че можем да се справим с тези проблеми, но изисквам това. Има нужда от лидерство и творчество от хората, които сме избрали. Но мисля, че има шанс след тези избори следващото правителство да бъде работещо и функциониращо. Алон Бен Давид, много благодаря, че приехте нашата покана. За нас винаги удоволствие да разговаряме. За мен беше удоволствие. Благодаря за поканата. Алон Бен Давид, журналист и анализатор в областта на отбраната и сигурността и тънък познавач на процесите в Близкия изток. Определено територията на Сирия се очертава като значимо събитие в десетилетието, в което навлезнахме. А именно събитието е свързано с възстановяването на страната от десетилетната междуусобна война на територията на Сирия.